Господин Бонев. Уважаеми народни представители, уважаема госпожо Министър! Северната скоростна тангента е скоростен път, свързващ 4 магистрали – Тракия, Хемус, Люлин и Калотина. Изградени са 2 платна с по 3 ленти за движение, по 3,5 метра, както и аварийна лента. Дължината на обекта е 16,5 км. Обектът е въведен в експлоатация с разрешение за ползване от Дирекцията на Национален строителен контрол номер СТ-05-1517 от 2016 година, а именно скорост на северна тангента от километър 0 до километър 16-540, пътен възел източна тангента, бъдещ комуникационна връзка, пътен възел Чепинско шосе Диамант на километър 9+700, изместване и реконструкция на съответните съоръжения, както и удостоверение за ползване номер СТ-05-1622, т.е. заповед за допълване на предното удостоверение. Изграждането на обекта ни струва 180 милиона лева с ДДС или 12 милиона лева на километър. Недовършени остават поне 2 пътни възела – Кубратово и Левски Г. В същото време в момента се извършват ремонтни строително-монтажни работи, които водят до ограничаване на движението, което създава неудобство и трудности за участниците в движението. Въпросът ни към вас е: какъв е размера на средствата, изразходвани за ремонтни дейности на въведените в експлоатация само преди 2 години пътна инфраструктура и съоръжения на северната скоростна тангента? И не беше ли редно тези средства, вместо за ремонт, да бъдат използвани за изграждане на довършените пътни възли? Благодаря ви, господин Бонев. Госпожо министър, заповядайте за отговор на поставения въпрос. Имате думата. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Бонев, господин Свиленски, господин Данчев, уважаеми народни представители. Северната скоростна тангента от километър 0 до километър 16-540 е изградена по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013. Първо дебело искам да подчертая, че обекта все още е в гаранция и всички установени дефекти от гаранционен характер през този срок се отстраняват от изпълнителя консорциум ХПВС-СТ, в който консорциум участват Хидрострой, Пътни строежи Велико Търново, Пътстрой инженеринг Т, Пътстрой Бургас и Водстрой 98. За собствена сметка и за тях не се разходват средства от бюджета на Агенция Пътна инфраструктура. При констатиране на дефекти агенцията информира изпълнителя за тях и указва срока за тяхното отстраняване. Задължение на строителя да осигури нужните средства, да организира и да изпълни необходимите ремонтни работи качествено и в срок. В този смисъл фирмата изпълнител няма ангажимент да декларира пред АПИ средствата, които е вложила за ремонтните дейности, защото те са ангажимент на изпълнителя. Агенцията следи ремонтните работи, за да бъдат изпълнени качествено, в срок и съобразно изискванията на техническата спецификация. Поради пропадане на дилатационните фуги на мостови съоръжения на Ж5 на надлез при километър 3+685 и мост над река Владайска при километър 6+423 се наложи извършването на гаранционни ремонтни дейности, изпълнявани към настоящия момент. Във връзка с провеждания ремонт на северната скоростна тангента е въведена временна организация и безопасност на движението, която е съгласувана с сектор Пътна полиция, Столична община и Областно пътно управление София. Съгласно заповедта за временна организация и безопасност на движението, ремонтните дейности следва да приключат до 25 октомври 2018 година. Съгласно рамково споразумение за съвместно финансиране на обекта от 30 март 2010 година между Столична община и Агенция Пътна инфраструктура, идейният проект за строежа на северната скоростна тангента е възложен от общината и е приет от агенцията. Тангентата, напречните връзки, пътните възли и всички съоръжения са въведени в експлоатация с издаването на разрешение за ползване, което вие цитирахте.
Съгласно проведената кореспонденция, ангажимент на общината остава обаче да ремонтира и изгради довеждащата улична мрежа, която да обслужва града и малките населени места на територията. Съгласно проведена кореспонденция между Агенция „Пътна инфраструктура“ и общината е декларирала своите инвестиционни намерения за изграждане на пътна мрежа, която да осъществява връзка между градската територия на общината с тангентата. В тази връзка бих желал да ви информирам, че всички средства, разходвани от Агенция „Пътна инфраструктура“, са по целево предназначение. И за публично достояние съобщавам и за ваше успокоение, че нито стотинка от бюджета на Агенция „Пътна инфраструктура“ не е изразходвана за гаранционна поддръжка на северната скоростна тангента. Благодаря ви, госпожо министър. За реплика заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо министър. Вашият отговор, за съжаление, трябва да констатираме, че беше абсолютно формален. Нередности са констатирани още при самия строеж. И това, което се случва с затварянето на северната скорост на тангента за ремонт само 2 години и половина след нейното, така да се каже, шумно пускане в експлоатация, е просто недопустимо. Още тогава, си спомням аз лично, понеже съм народен представител от София и съм задавал и преди това няколко въпроса до кмета на София, по различни други канали съм използвал, за да коментирам този въпрос. Си спомням, че лично премиера поне 2 пъти ряза лентичка при откриването на северната скоростна тангента, а при едно от откриванията сам коментира, че са изляти около 300 000 тона земна маса, за да бъде достатъчно усилен пътя, така че да бъде здрав и да не поддава. Това е цитат. Явно е, че щом сега се налага ремонт, просто изграждането е било крайно некачествено. И това трябва да се признае. Трябва ли се, питам аз, в една такава ситуация, наистина да задължим шофьорите да търпят първо задръстванията на един новосъздаден широк път и второ, вероятно да не го ползват, за да го щадим, така че да не се разваля. Защото според мен е ясно, че щом само 2 години след неговото пускане в експлоатация се налага ремонт, те първа предстои да има още ремонти. И ако сега тези ремонти, както ни информирахте вие, са за сметка на изпълнителя, тъй като още сме в гаранционния срок на ползване на това пътно съоръжение, кой ще плаща за ремонтите след изтичане на гаранционния срок? Ясно е, че това сме всички ние, ползвателите на този път. Отговора, който ни дадохте по повод това, че 2 пътни възела, този при Левски Г и при Кубратово, практически са направени, изградени, но свършват в нищото, че задължение на общината е да свърши тази работа, да доизгради връзките с градската пътна инфраструктура, също е, така да се каже, формален. Този отговор го слушаме вече няколко години. Така че, наистина, вместо да се изразходват средства за некачествено строителство, по-добре да се направи нещо по-малко, но работещо, и то да е трайно най-вече, така че да не се налага да го плащат нашите съграждани по няколко пъти. Благодаря ви. Благодаря, господин Данчев. Госпожо министър, за дуплика имате възможност да вземете отношение. Имате думата, заповядайте. Благодаря, господин председател. Аз не знам какво значи формален отговор. Категорично казах, че средства, обществени средства от Агенция „Пътна инфраструктура“ не са влагани в ремонта на този участък и че на северната скорост на тангента и че се изпълняват ремонтни дейности, появили се дефекти от експлоатационен характер след пускане на движението по трасето в периода, в който се наблюдава неговата функционалност и че тези средства са изцяло от фирмите, които са изпълнили този обект. В тази връзка, знаете, вече го съобщихме, че Министерството на регионалното развитие и благоустройството подготви
и вече е публикувана наредба, която е за проектиране на пътищата, така че да имаме проектирани по-безопасни пътища с всички изисквания към тях. А другият момент, който касае качеството на строителството, ще бъдем непримирими към това и към изпълнителите, които изпълняват строителните дейности, и към лицензираните фирми, които осъществяват строителния надзор, както и ние ще завишим инвеститорския контрол от страна на Агенция Пътна инфраструктура при изпълнението на обекти, в които тя е възложител. Така че волята на Министерството и на правителството и на премиера да бъдем непримирими към изпълнението на дейностите, на строителните дейности, в частност и на строежа на пътища, те да бъдат изпълнени качествено и в срок. А подготвяме изменения в нормативната уредба, която касае дейността на лицензираните фирми за строителен надзор, така че да имаме ефективен надзор по време на цялото строителство. Благодаря ви. Благодаря, госпожо министър.